Как тренирам гърбът си, за да заприлича на този на Крис Бъмстед, но от Тему. Започвам с 3 серии пуловър с кабел, като тук изпълнявам между 8 и 12 повторения. Като кажа 8 и 12, имам предвид, че на първата серия ще се опитам да направя 8. Ако направя повече от 8, това означава, че тежестта ми е много лека и на следващата тренировка ще вдигна малко. Разбира се, за втората и третата серия, за да се опитам да направя може би по-скоро по-към горната граница към 12 повторения, ще намаля леко тежестта, ако трябва. Не забравяйте да направите 2-3, ако трябва 4 загряващи серии предварително. Минавам на второто упражнение, което разширява гръба, като това е просто стандартен lat pull down. Тук отново правя 3 серии между 8 и 12, като пак се старая първата серия да я направя възможно най-тежка, за да стане 8 повторения. Съответно записвам си всяка тренировка, за да си следя прогреса. Ако искате да пробвате тренировката, всъщност ще оставя в описанието. Тук, както виждате, в горната част се опитам да задържа леко, да усетя как тежестта ме дърпа, просто така усещам, че ми пари много повече в гърба. Минаваме към долната част на гърба, като преди това направих 2 серии хиперекстензии, които забелязах, че не снимах. Това е едно от най-любимите упражнения за гръб, като тук целта е да не се накланяте прекалено напред, да не се накланяте прекалено назад, просто стойте колкото се може да поправи и се старайте да дърпате само и единствено с латисимуса. Тук търся контракция в долната част на гърба, като я усещам много добре, когато правя движението много бавно. Тук изпълнявам 2 серии, първата между 6 и 8, съответно ако направя 8, следващата тренировка ще вдигна тежестта, втората серия 8 и 12, като тук се старая 12 и тук изпълнявам гребане с дъмбъл, като пак правя 2 работни серии, първата между 6 и 8, втората между 8 и 12. Тук се старая да се държа гърбът максимално изправен. Това е може би единственото гребане, от което нямам болки в кръста. Опитвам се да тренирам, въпреки че понякога ме боли кръста, затова правя упражнения просто, които избягват тази контузия. Тук преосмислям живота си, тъй като тренирам сутрин в 7 часа и тези тренировки ми идват малко тежко, но все пак се реших да продължа. Накрая завърших тренировката с 2 упражнения за бицепс, като това е скотово сгъване, където правя отново 3 серии между 8 и 12. По някаква причина усетих, че когато се дам главата напред и се опитам да вдигна лоста, така да го кажа, малко по-нагоре, усещам просто по-добра контракция. Дали е задължително, не бих казал, просто така го усещам много по-добре. И накрая направих стандартно чуково сгъване за бицепс, като тук има много варианти. Можете да държите дъмбела така както аз, по-близо към гърдите, може да вдигате дъмбела по-далеч от тялото. Има 1000 вариации, бе не 1000, няколко вариации на чуково сгъване, като според мен всичките просто работят по един и същи начин и ударят точно външната част на бицепса. Ако ви е харесала тренировката, коментирайте, харесайте я, запазете си видеото и я пробвайте.